Здравейте хора, аз съм Натали и в днешното видео, както сте разбрали по-забавно, ще ви покажа моите неща. Така, т.е. парфюми, сенки, такива неща. Да започнем. Първо ще започнем с сенките. Първо ще започнем с парфюмите. Първият ми парфюм е ето този. Това е парфюм, обаче е такова шишенце, защото щупих онова и пресипах от онова. Това е. Мирише много тежко. Следващия е, той е на сърчицето, той е много хубав. Вижте го сега, вижте го как е. Чакайте, така беше. Не така е. Е така е, хора, е така. Мариш много хубав, много лекичък, хубавичък. А не като умеят тежките яи. Аз тежките парфюми не ги обичам. Това ми е... Опа! Оп, хора, извинете, падна една парфюм, че ми пада. Е, това ми е след, защото той е чисто много. Както виждате, не съм го отваряла. Сега ще отворя. Айде, какво е това? Вижте колко е красив. Мириш хубав лекичък. Хубаво мириш. Да, супер той. Така, следващият е ето той. Той не е капачка, ами е от тук се пръска. Виждате ли? Много хубаво мириш. Много. И последния е той, който падна. Мириш много хубаво. И той е малко по-тежичък, обаче мириш е хубаво. Така. Сега минавам към сенките. Да, към сенките. Е, това са първите. Сега ще ви покажа всеко едно как мацо. Тоест, как те сенки. Първите сенкират е така. Вторите е така. Те не са видите, те са много светлини. Следващите е така. Следващите. Ето да. Следващите са сиви, не се виждат. Следващите. Ето така, розово. Следващите. Ето така. И следващите са черни, всеки някакъв мастер. Е, това са единичи. После ми е пудрата. Тя ми е на свършване. Тя маца ето така. Ето. Следващите са ми тия детските. Детските знаят как маца, няма да си ми цапам ръката тях. Следващите са тези са ми използвали, останките си. Сега е с това. Ето тези. Вижте ги, тези са едни специални, защото вижте ги. Обикновен. Виждате ли как се разгледат от тук и от тук? Ама от тук не ги изразходи, защото не съм тази върната шата. Първите от тук съм ги изразходи, затова вторите мацата е така. Третите мацата така. Те са светли, много не са. Четвъртите мацата е така. Много са светлите ми не се вижда. А петите мацата е така. Просто. Следващите светло те е сини. Единия син съм го изразходил, че той беше светъл. Първият е най-светлия. Маца ето така. Втори е най-тъмния. И маца ето така. А третия е среден. И маца ето така. Така, това бяха до сега и идея става за Хелуин, защото... Вижте какви са вчера. Първите... Мацата така. Вторите мацата така. Третите... Мацата.
А четвъртите? Така. Ами хора, това ми бяха сенките. Сега ще ви покажа... Опа! О, хора! Разсипа ми се това. Разсипаха ми се едните сенки. Сега където тук ще ви показвам, защото те са наронили яко хубаво. Те са разсипка. Погледнете. Къпичката ми се измърси. Значи, тъмън я взех. Така, да се продължаваме ние. Да? Сега ще покажа спрейовете ми за коса. Ето това са спрейове ми за коса, т.е. с него се разрезчивам. А това е серумът ми за коса, той ми задръвява косата и я подхранва. Така, сега ще покажа лаката. От лаката обаче няма много да мацам, защото после не мога да ги махна с часове. Ето. Сега ще заред на червилата. Ето това е едно от мечерил. Миналото година го спечелих от пуканки, там му загубих капачката формация. Ето така. Кво? Оп, хора, извинете за това. Просто майка ми ме бихна и заради това. Аз показах ли ви това червило как цап? Ето. И остана това. Това ми е подарък за Женя. Не ще много да наяти. Ето така цапа то. Ето това беше. Това бяха всичките ми неща. Ако ви харесва видеото, дайте лайк нагоре, абонирайте се за канала ми. Чао!